Здравейте хора, аз съм Валя и добре дошли в моята нова поредица оцеляване в Майнкрафт. Така, да започваме. Това е моята къща, в която съм сложила един портал, леко и ето няколко нужни неща, които сега ще взема. Така. И да, мисля няколко, даже много голден ябълки да взема. На всеки случай кибрид, за да, за да ще взема това, защото то е най-силно от всички оръжия. Така, тук направо ще започваме да О, бе! О, добре. Направо да имаме 6 купчета. Значи трябва да намерим някаква друга пещера, за да копаем в нея. Да, въпреки че тук доста си играх, докато правих тези всички неща, това е диамантите, всичко просто... Аз много ще се потруда за епизодите и тези работи. И имах канал, който го рестартирах. Thank you. Така, явно трябва да намерим някаква мина. Но първо... О, мина! Добре. Thank you. Така. Защо рестартирах канала ми? Ами защото нещо не ми се получи добре. Пък и скоро ще имам компютър, другия месец най-много. И ще снимам на него. Така да ви обясня. На това на този компютър ще сваля Fraps, защото той е за компютър и може Mobizen да сваля, ама ето като този, с който сега снимам, ама нещо много... Миналия ми компютър също имах канал. Но поне ме щупи компютъра заради Mobizen. Много ми се бъгваше, пък и Mobizen ми претоварваше целият компютър. Имаше много файлове, много снимки, такива. Много се ми претоварваше компютъра и други такива неща. Първо трябва да копаем. Ето всъщност мисля, че трябва да са такива асфалтирани. Ще не е такива, знаете, едни... Как да ви кажа? Не едни... Дали знаете... Да, на бабунки купчета. Така, добре. Тази пещера преробихме. Тук също не. Добре. Там има и една друга пещера. Но първо тихите също ще са много от полза. Да кажа, те също могат да ви помогнат, за да повечето ендермени да не ви разпознаят. Така. Плашваме, чувствам се някакси, не знам, много. Нищо не мога да видя от тази тиквена глава. Нищо не мога да видя, вижте ме, бе. Вижте ме, хора, вижте ме.
Ужасна съм, нали? Вижте ме. Просто само ме гледайте. Гледайте. Искате ли да отрепам толкова? Не, ай. Кой те кара да сядаш? Кой ми се зъбиш? Що ми се зъбиш, ма? Добре. Да, добре, ще махна тъпата глава. Просто да я махна. Така е по-добре, нали? Да, доста по-добре при това. Така, сега, ако искате да направим една мина, тя ще си е само за нас. Мисля да е някъде да поставя. Да е тук да я направим. Всъщност, ето тук има една мина, която си е само наша. И да, повече този път снимам сама, без приятели, но другия път ще снимам с приятели. Така че, не знам, не мога да ви обещая са. Може би ще снимам с приятели, с един мой приятел или приятелка. Не знам, много е сложно. Така, за сега този клип се получава добре. Не като миналите мои клипове. Така. Тук също има една пещерка, където нищо не виждам, така че се умитам. Така, ние сме едва на първо ниво. Едва на второ, айде, защото не пише първо и са. Тра-та-та. Спокойно, конче. Просто ще те убия. Подпалях го, ама. Кротна се, ма не за дълго. Айде де. Огледай го. Толкова тъп. А като удара с нещо друго, ще умреш ли? Айде, ще те удара с един меч. Умря. Окей. Да, имаме една кошка. Чакайте малко. Тази мина ще ни бъде от полза. Но понеже нямам право да влизам на креатив. Сега ако само не започна от начало видео. Ето, ако започна от начало... стрелата ми. Ако започна от начало на мен... Хайде, прибираме се. След като беме. Добре, айде, прибираме се. С лък. Айде, и ще ловуваме през нощта, ма тайно. Не така, нали, знаете, открито. С този лък. С този лък. Вижте лъка, който държа в ръка. Даже, ако някой не го вижда, сега ще му го метна. Ето този лък тук. Така. Сега. Чакайте. Ето тук. Ето така. И ако дойде някой зомби, не ще го... Даже тук има портал. Може да отидем в ада. Паяк. Айде, спим. Паяка пък и нямам покрив. Не ме е страх от паяци, да. Разбира се, защото аз съм доста напрегнала в Майнкрафт. Супер, нямам пак. Така, и хайде направо да отиваме в... Рая! Хора! Рая! Не! Ада!
Така, за това имаме само 5 минути. Така, изглежда, че може би малко микрофона ми е така ехотичен. Да. Не бях аз. Така, добре, връщаме се, защото той ще ме обстреля на мига. Знам, гадно е така. Да. Аз по принцип няма да снимам само на такива, нали знаете, клипове. Само на геймърски клипове аз няма да снимам. Ще снимам на доста клипове. Аз не съм като те, само геймерите, които се преструват. И затова аз искам да им кажа, че да се преструваш не е год. Защото ако станеш известен и искат да се срещнат много хора с теб, за какво няма смисъл да се криеш? Чакайте, ловуваме сега. Това ми прилича нещо от My Little Pony. Тихо. Краднишком, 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 краднишком. Да, също ще... Къде кажа? Малко да предпазва. Съм виждала по-мило дете. Да, добре, чакайте само да оправя нещо микрофона, че... Да, добре, сега. Го правих и... Не се чува. Оцелих малкото, извинявай малко. Мисля да си извада едно удостоверие. Мисля да влезна на креатив. Да направя една банка, в която да има остана. Искам да убия тъпия кон. Добре, може да спрете! Мразя го. Добре, ако някой ме убие, ще престане ли? Мисля, че не. Да, довиждане хора, ще се опитам да оправя това. И да, довиждане, надявам се да ви е харесало. Чао! Не забравяйте да се абонирате, да слагате лайкове и да плеснете за шамарочите един коментар. И чао!